Добро утро на всички! Днес с Ничето закусваме смутита. Тя ми открадна моето. Това е твоето тук, мамо. Смутита с портокал, банан, нектаринка и малко йогурт. И е вкусно много. Харесва ли ти, мамо? И аз тук си обработвам видеото. Колко е часато? Аз станах пак рано и пак стана късно. 9:30 стана. А пак станах в 7 и нещо. Докато се наканя, полека, мам. Какво искаш? Вода? Ами кое? Това? Това е на мама. Студен чай. Опасно, детенци. Оф. Да не го разлееш сега. Полека. Вече съм готова с моята работа. С YouTube. Едно ново детско гледа Ния. Защото яде едни пудинги, които имат такива играчки. И са от... И са от някакво детско. Много интересно. На руски обаче говорят. А пък зюмбилчетата ми толкова хубаво миришат. Просто обожавам пролетните цветя. Обожавам люляк, зюмбил, лета, всякакви пролетни цветя са уникални. Много обичам. Да. Миналата година Гошко ми беше донесъл един прекрасен букет от люляк. И ще чакам тая година пак да ми набере от някъде. Да, мамо. Имаме да пускаме пералня, да сгъваме дрехи. Да. А навън времето е ужасно. Цяла нощ е валяло. Даже през нощта се събудих и валеше. И все още продължава да вали. Мама. Да, мамо, вали дъжд голям. И така го дават до края на месеца май. Цял март месец сега ще има и така да вали. Всеки ден по цял ден. Мама. Какво ще правим, мамо, с този дъжд? Как ще излизаме? То един път да отворят магазините и да не може да ходим. Какви облаци там се задават. Даже на камерата се виждат по-светлички. Обаче много е тъмно навънка и... Яко вали. Къде ти бебето ти? Защо махна чорапите, а? Къде е бебето ти? Да. Тук ли е бебето? Ами да ми дай пълен памперс, искаш да видим. Дали пълен памперса на бебето? Я да видим. Я да видим. Има ли пълен памперс? Ау, почти. Нещо неща да излиза хубаво пластилина. Ето, памперса пълен бил. Малко с зори скарахме якото, ама... Браво, мамо, браво. Къде е чиниката? Къде е нейната чиника? Да я сложим обратно спагетите. Ой, хей, навънка как заваля. Ужас, ужас. Оле, гърми даже. Ужас. Даже гърми. Ужас, ужас. Буря идва, буря.
Много лошо. Донеси ли чиника, ма? Ето ти тук обратно спагетите. То трябва пак през машинката се минат, ма. Трябва пак да изложим памперс. Готово. Папка ли? Лека. Чакай. Ето и туиде. Ням. Браво. Трябва да се прави, мамо, и да са по-тънички. Папка ли, мама? Мами, бин де вексен? Яй, донеси малко водичка. Да пи малко водичка и дай. От твоята чашка ли? Добре, айди, от твоята чашка и дай. Браво. Браво, мама. Моли Боже. Я да видим още, ще яде ли още? Оле, сега се сетих, че в спалнята ми отворим прозореца. И, ужас. Дано не сме се намокрили. Не, няма мокро. Ай. И трябва сега да сгъвам дрехи. Навънка е ужас. 5 пъти казах вече, ама просто так ми беше станал хубаво времето. Вали ли мама навънка много? Да. Вау! Това градушка ли бе? Какво е? Да! Ужас! Мали Боже мили. Започва си. Мерси. Вкусно. Я ми срежи едно киви. Да. Киви. Дай на мама. Той ли да ме? Другото. Ами сега може ли една круша? Круша? Мерси. И какво е това последното? Портокал? Мерси, мама, мерси. Така. И портокала. Браво! Уау! Костенурка! Яй, служи тук на черупката. Червени. Да. Какво две? Да. А, червено. Ти казваш на английски ред. На български, мама, мама. Кажи червено. Какво е това? Пинк. Боже.
шпиц. Но какво ще едем за обяд, мама? Пак няма нищо. 12.20 стана. Браво на детето. Вау! Супер костенурка, много готина. Да. Да? Супер костенурка. Да се нервиш. Без да се нервиш. Полекичка. Не със сила, мама. Ето така, лекичко се слага. Зайчето, да. Коя е другата карта? Да. Точно така, браво. И голям нервен беше. Те с първите карти да оправи. Я да видим сега. Другата кравичка, коя е? Да. Отпред и отзад. Пред каруцата и зад каруцата. Точно така. Това е голяма кутия и малка кутийка трябва да намериш. Точно така. Браво на детето. Голяма кутия, малка кутийка. Голяма кутия, малка кутийка. Полекичка. Ето така. Браво. Точно така. Опа! Опа! Да, отгоре и отдолу. Човечето отгоре и човечето отдолу. Точно така. Браво бе, мамо, все по-добра. Все по-добра ставаш на тази игра. Това е зима и лято. Трябва да намериш цветенцата. Точно така. Зима и лято. Зима и лято. Браво. Браво на детето. Те там са съединени. Я да видим отворена врата и затворена врата трябва да намериш. Браво! Отворена и затворена врата. Точно така. Ето така, мама, виж. Така и другото от тази страна. Браво! Ето. А това е старец и млад човек. Я, дай, те сега ще ти ги разтаковам. Ау. Ето. Оп. Айде, търси ги. Ти маймунка ли си, какво си? Браво, мама! Вау! Браво на детето! Ако мисля да бъда направя принцеси с яйце и сирене. Защото нищо друго не ми хрумна. О, голяма игра тук падна. Голяма игра е не. Да, мама. Какво да правим и то навънка, като е ужасно времето? Какво има шао? Я, къде му е шала? Къде му е шалчето? Това са рукца. Тук има шао.
Тото е коледно, мам. Коледно! Ти, мама, ти дай да папка. Лека, лека шмека. Махте ми салба. Без да се нервим. По-полекичка трябва да го слагаш и да не го пускаш веднага. Така, дръжка. Де са нерви? Не по диваната е. Докато ми се пекат филийките, принцеските, да прострем дресите. Навънка спря да вали. Навън спря да вали уж, но пак си е облачно и мрачно и ужасно. Къде е Ния? Къде е? Ето я! Ще спинкаш ли? Спинка, еди самичка, без мама. Наню, наню. Да си ходя ли? Мама има още малко дрехи. Айди, затваря очички. Затваря очичките. И спинкай. Да, самичка. Кой пръцка? Ето и нашите филийки са готови. С яйце и сиренце. Да хапнем малко, че и да ляга да спинка ничето. Малко доста направих. Уж теше да е 2-3 филийки, а то какво стана? Беше ми много сместа и викам, айде, да ня хвърлям. Айде, амам. Можеш ли? Дай, мама ще го разчупи. Така. Хоп. Хоп. Ето. Папкаш ли? Навън пак голям дъжд. То така ще е. Ужас, ужас. Думи нямам. Аз как да ходя вече по парковете и по разходки и така нататък, ама няма да бъде. Няма. Ничето стана от сън преди малко и дадох да рисувам малко с водните боички. Че много й харесва да рисува. Браво бе, мамо! Какво е това? Ей, не се пипай, виж цялата стана обоя. Пасно човече. Вау! Няма нищо, после ще се измием. Я искаш да правим на слънце. И ще вземем жълто. И ще направим тук едно слънце. Хоп. Вау, слънчице. Айде, замина слънцето на кино. Ех, че хубави картини рисуваме. Направо сме за изложба. Браво, мама, много хубаво.
Майка ти и тя се занимава тук. И на нея е интересно. И на мен ми е интересно. Кво ще идем тази вечер, мамо? Никой дес нямам. Днес в този дъжд не сме ходили никъде. И вчера абсолютно никаква идея си нямах какво да взема от магазина, какво да готвя и затова взех само за един таратор да направя нещо. И днес и аз не знам какво ще ядем. Гошко каза, че ходи до магазина, ама то прекалено много вали навън. Как ще ходи на магазина? На пеперутка може да направим, я да видим е тук един лист. Я да видим тук сега. Мама и на пеперутка ще ти направим. Я да видим сега. И сега ще отцветим в цветове. Нали значи пеперутките са цветни. И така, сложи малко жълто. Yeah. Сложи малко червено. И така. Сложи малко оранжево. Браво, мама, много добре. Точно така. Е, хубава работа. Работа правиш. Здраво, кученце! Yeah. Ето там, там до теб. Полека? Здраво, кученце! Оле, боже, ето идете. Дръж, кученце! No. Дръж, кученце! Ой. За вечера ще правя гювечета за Гошко и за Ничето. Аз нещо не съм гладна. Може би едно кисело мляко ще изям с някой плод, но никак не ми се яде манджа. И така, на нищото ще изложа картофче, ще изложа сиренце, кашкавал, малко от този суджук, гъбки, доматено пюре и горе-долу това, пък на Гошко без доматено пюре, не с лютеница. И с чери доматите, той така си го е поръчал. Ничето къпана. И си хапва гювеченце. И аз малко ще хапна половината от нейното. Мислях да не ям, ама нещо... Защо плюеш, мама? Мирише хубаво, така че реших да хапна. Айди, папка си от твоята чиния. Стига... Оф, големи глезоти и голямо чудоста с храна. Едно и също е, абсолютно. И аз се къпах преди малко без косата, че много късно ще стане то да се суша и така нататък. Така че сега да си хапнем малко. Hey. Хапнахме си вече. Аз ядох таманена ябълка. След гювечето, което уж нямаше да ям, ама миришеше много вкусно. Иначе тя нищо не яде, ама нищо, само стика чинията. Днеска поне за обяд хапна малко принцеси. Но вече ще ходим да почиваме. Така че надяваме този влог да ви е харесал. И ако е така, може да се абонирате за нашия канал, да не оставите по един палец нагоре и по едно харесване. И не, и по едно. По един палец нагоре и по едно коментарче. И ще се видим в следващото видео. Знаеш така ме гледа. Бебонко? Кажи чус! Направи ту! Браво!